Здравейте хора, днес ще кача клип за едно животинче. Аз много си я обичкам. Апка, завърти се. Това, ако се чудите какво е морско свинче, днес ще ви кача клип, в който ще разказваме и ще казваме какво трябва да прави, какви грижи трябва да полагате за морското ви свинче. И така да започваме. И него, по-точно нея, защото е женска. Така, първо бих започнала от храната. Това е нормална храна за морски свинчета. Ето, взимам си малко. Само да ви покажа, да си добиете представа. Ето, това е храната им. Това е специално за тях. Мюсли също може да ядат. Виждали сте мюсли. Сега да го вади него. Ето, и такива хлебчета. Те са и твърди. Продават се в магазините. Също така и сено, специално за морски свинчета. Не знам колко видяхте, обаче тя самата прави само мелички. Чакай, Джеси, много бързаш. Аз като кажи се малко тук. Талаш, това са трици, специални за морското свинче. Джеси, ако чуете тези звуци, е гладна, просто си добите представа. Така, сега клетката, това е нормална клетка за зайци и морски свинчета. Зависи кой е къде. Ето клетката, начало до край. Не е толкова голямо, колкото виждате, че е. Джеси, купичка, 4 лева. Зависи колко е голяма. Играчка. Това тук, което не можете да го видите, е камък за зрите. Това тук, ето това тук е шишето. Тук то... Не знам колко го виждате. Ето тук долу има едно топче, което се върти, когато те бутат с езичето, за да пилят вода. Това беше за клетката. Слагайте талаш, за да могат да се хранят добре. Понякога, ако се изява яденето, не слагайте на момента храна, защото може да се подуе и да се пръсне, зависи от това свинче. Така, ако сте в магазина и си го взимате, за да изберете морско свинче, което да е добре, просто вземете го и си добрете дъсът му в ухото си, до ухото си, защото така ще разберете дали е болно и ако е болно, да вземете някакви мерки. Зависи в кой магазин го взимате и така. Гледайте да е по-малко, за да си го гледкате повече време. Те могат да живеят принципно 7-8 години, но зависи в каква среда на живот са. Никога не дигайте шум, когато е около вас, защото сте глуше и няма да ви чува. Измислете някое лесно име, за да може да си го запомни. Като Лео или някакво кратко, като Джеси, както аз съм си я кръстила, или Лили, както и да е. Измисляте си вие име. Всъщност, те постоянно могат да ядат, най-вече сено. Имаме и морковчета, да кратки, могат да ядат също така и мъгдароз, ябълки, всички плодове и зеленчуци. Обаче посъветвайте се с ветеринарката, която вече ги е гледала там няколко месеца, години и знае с какво се хранят най-вече и ще ви посъветва какво да му давате. Ние разбрахме, че тя там въобще не е яла. Яла е само специалната им храна за тях. И сено, обаче, ние почнахме едно по едно да й даваме от всичко и тя вече е съвсем по-добре. Винаги изисквайте по-голям грижи за тях. Те са много чувствителни, ако издават такъв звук гу-гу-гу-гу, куик-куик-куик, значи е гладно, ако издава такъв звук грррр, някакво гъркорене, значи не е приятно, като я галите, особено ако стигате до дупото.
Знам, че много смешно прозвуча, обаче и общо взето това беше от мен. Моля ви, абонирайте се, да пишете някакви коментари, всякакви. Ако не ви харесва, да си седете палчето надолу, ако ви харесва нагоре, споделяте и така нататък. Това беше от мен и до скоро. Надявам се до половин час или утре ще кача друг клип, в който ще се говори за моята котка и така ще качам клип, за да ви видите животните. И това беше от мен. До скоро!